и да кажа, че съм много щастлив, че ще имаме вече възможност след толкова време да имаме и мач от най-високото волейболно ниво в нашата прекрасна зала, което може и път, мисля, че вече след тези кръгове, които ще се изиграят, затваряме всичките теми през годините, които се дигаха и реалната подходяща ли възможност да се провеждат такива събития в залата. Мисля, че няма нужда повече да говорим по тази тема. Факт е, че през последните години се проведаха мачове на много високо ниво в волейбол, шампионско лигашни. И вече с срещите, които предстоят през тази седмица, затваряме изобщо тази тема. Но искам да кажа на федерацията, се обърнах на младо, че сме много благодарни, че ми възможността в Пловдив да наблюдаваме такива мачове, да бъдем домакини на това състезание. Ние в Пловдив се опитваме в последните години, особено с момичетата с Марица, да изграждаме публика. Това е нещо, което ще отнеме време, отнема години, но вече имаме така прекрасни резултати в посещаемостта на залата. Стигнахме до 3500 човека, които са на волейбол жени, което ни окуражава, че ще можем да си отгледаме публика и да възпитаме публика, волейболна публика в Пловдив, така че следващите години да бъдем със самочувствие да заявяваме нашето домакинство на повече турнири, на повече възможности за срещи в Пловдив. Аз се надявам и така абсолютно сигурен, че ще поставим прекрасен празник, още повече, че отборите, които ще играят в Пловдив, това са най-високото ниво, ще бъдат прекрасни мачовете, има така доста заряд в мачовете, Съединени щати и Иран, това е нещо, което така ще даде допълнителен заряд. И те приканваме Пловдивската публика, не само Пловдивската публика, както всички хора в Южна България, които са около нас, Стара Загора, Хасково, Димитровград, Пазарджик, това са градове, които без никакъв проблем могат да се предвиждат до Пловдив за наблюдаване на тези срещи. Обещаваме прекрасен празник и прекрасно настроение тук. Надявам се да видим залата пълна. Още един път добре дошли днес специално тук, днес не знам, че идвате специално за пресконференцията. Добре дошли, извинявам се, че ви къснях. Но така чрез мен мога да изкажа благодарност за това, че федерацията избра посочена ли смисъл от това нещо, искам да приемем тази купа в Пловдив. Аз искам няколко думи да присъствието на господин Тотев, да използвам случая, лично да му благодаря за тази възможност, този турнир, заключителният турнир, тази годишна на Волейболна лига на нациите, да може да се предаде именно в Пловдив. И също благодарим и за подкрепата, която получихме от общината. Това ни позволи, както преди малко подчертах, струва си да го повторя, това ни позволи да направим цената на билетите изключително достъпна, така че всеки желаещ, който иска да гледа този волейбол наистина на световно ниво, с участието на Съединените щати, Иран и Сърбия, да може да има достъп до залата, да може да си купи билет, да присъства тук, да подкрепя нашите момчета, така че наистина ние да покажем един много силен волейбол, вече един отбор, който добива така облик като готовност за участие в олимпийската квалификация. Благодаря ви, господин Тотев, и на общината, и на общинския съвет за това, което направихте. Тук не трябва да забравяме и да подчертаваме, че подкрепата на държавата беше много мощна в това отношение, тъй като за да получим правото да организираме тези турнири, ние трябваше за всеки един турнир да бъдат заплатени по 100 хиляди щатски долара. Това беше осигурено от страна на Министерството на младежта и спорта и благодарение на това ние получихме правото да организираме един допълнителен турнир. Това е вторият турнир. Първият е задължение за всеки един участник в Волейболната лига на нациите, а вторият вече участваме в надаване в една тръжна процедура, доста упростена между другото, която ние успяхме да получим правото да организираме и втори турнир. Именно този втори турнир провеждаме тук в Пловдив. Ние сме една от тези четири страни, които получиха
това право да получат и втори турнири на тяхна територия. Така че още един път ви благодаря за този случай. Да, благодаря. Ами, когато сте казали, че присъствате на днешната пресконференция, можем да се отдъхнем. Пловдив е домакин на Волейболната лига на нациите. Използвам случая да благодаря на Българската федерация по волейбол, на президента господин Данчо Лазаров за оказаното доверие. И съм сигурен, че Пловдив ще бъде така перфектен домакин. И силно се надявам да донесем късмет на националния отбор, който да извоюва три победи в петък, събота и неделя. Знаете, че община Пловдив има специално отношение в спорта като цяло и в частност към волейбола и към развитието на волейбола. Така че съм изключително горди и ще се бъде да свидетелите на тези престижни срещи. Ако има някакви въпроси, след края на пресконференция съм готов да отговоря. Сега даваме думата и господин Данчо Лазаров. Наистина остават само няколко дни до началото на последния заключителен турнир от волейболната лига на нациите, който ще се проведе точно в Пловдив, в тази зала, в която в момента присъстваме. И това наистина е впечатляващо, защото за първи път в Пловдив ще се играе волейболна лига на нациите, и то мъжкият национален отбор. Аз се надявам и съм уверен, че тук нашият отбор ще покаже добри игри срещу силни противници. Това са отборите на Съединените щати, особено на Иран, който в момента води листата на класиране на отборите. Един много силно представящ се отбор в момента. И също така очаквам много силна подкрепа на публиката да подкрепим нашите момчета в тези много важни срещи, мачове, които ще се проведат тук в Пловдив. Казвайки това, аз все пак искам да подчертая, че ние създадохме изключително благоприятни условия в финансов аспект, мога да ви кажа. Затова залата да бъде достъпна за широката публика, за всички желаящи, които биха искали да бъдат, защото имаме един пакет от 25 лева, който покрива всичките 6 мача за 3 дни. Това е една много добра цена, която е достъпна за всеки приятел на волейбол, който би искал да гледа тези срещи в Пловдив. И тук бих искал да подчертая, за да постигнем на този така много нисък праг по отношение на финансовите условия. Това е дължим най-вече на подкрепата на общината, на кмета, които с финансовата подкрепа, която ми оказаха, ни позволиха да можем да направим билетите достъпни, така че залата да бъде наистина напълна с приятели на волейбол, да подкрепят нашия отбор. И наистина покажем едни много силни игри в навечерието на предстоящата олимпийска квалификация, която ще бъде от 9 до 11 август в Варна. Това е най-важното, което бих искал да подчертая. Отборът се завръща до вечера от Бразилия. В момента съм в Рим. Тук са тези момчета, които не пътуваха в Бразилия. И очакваме ги всички да са живи и здрави най-вече, в добра кондиция и тук директно се минават и дърпа флоги. Така, това е благодаря за вниманието. Ако имате въпрос, естествено сме на ваше разположение. Точно така, част от националния отбор на България, от тези момчета, с които ще преследваме големите цели, поставени още в началото на сезона и най-вече
предвидната квалификация. За тук при нас, нека дадем думата първо на Георги Вратолев за неговите първи думи тук на повечето земя. Той е човек играл на много места и видял много. Сега за неговите приветствия, може би и към феновете тук, и очакванията за представяне на България генерално в Лигата на нацията и след това и за другите квалификации. Добър ден на всички. Аз съм имал възможност да играя в цялата от Лопи, макар и суперкупа на България преди две години, страхотна атмосфера и лично аз, както и всички мои колеги, се надяваме да получим голяма подкрепа от публиката тук. С тези цени, които споменава господин Лазаров, смятам, че наистина са направили един голям жест към феновете на волейбол и се надяваме да видим тук пълни зали, защото мачове като тези с отбора на щатите Сърбия и Иран не всеки ден могат да бъдат наблюдавани в българска публика и то народна земя. Че аз истинно чакам пълна зала и победа на зала. Сега е Валентин Мартон. Добър ден на всички. Аз също се надявам, че залата в Пловдив ще бъде пълна, защото спомена господин Лазаров и Георги, че една подкрепа от публиката срещу тези силни съперници е била голям плюс. И съм сигурен, че в Пловдив ще бъдат наистина интересни за наблюдаване и достъпни за всички. Надявам се на преподели и там да предмислиме за олимпийската квалификация. Може би и двамата да разкажете пред колегите какво всъщност представлява националния ни отбор, защото ние сме едно голямо цяло и дори всички, които в момента се налага някой да тренират в София, защото тренирате по разлога, като едните пътуват по време на тези големи разстояния, но имаме един, така, надяваме се, благоспособен отбор, който ще преследва тази цел. Това е емоцията от волейболната лига на нациите, опита, който се трупа и шансовете ни за постигане на голямата ни цел през август. Като цяло от миналата година турнира на Световната лига са мини своя лига, тази година също вече е Лига на нациите. Това е страхотно състезание, в което България има възможност да мери сили с 15-те най-силни отбора по волейбол в света. Да, има изключително много тежки пътувания, както виждате, първите два турнира бяха в Аржентина, оттам 55 часа до Китай, после се връщаш до България, отиваш на много до Бразилия, пак се връщаш тук и в един момент е трудно да разбереш в кой точно часови пояс се намираш и от тази гледна точка може би е тежко, но пък изживяването да имаш възможност да изиграеш тези мачове със сигурност от голям плюс за всеки един състезател. Хубавото на турнира е, че дава възможност на повечето отбори да използват голяма част от ресурса, който имат. Както виждате и ние, смятам, че до сега България не е изиграла нито един матч в пълен състав. Първите два турнира влизаха едни хора, другите два, други хора не бяха в групата, така че в Пловдив ще бъде едно добро място да се изпробва, може би, най-доброто, с което разполага България в този момент. А и оттам насетне с тези 15 мача да бъдем добре подготвени за олимпийската квалификация във Варна, защото аз като един състезател, който е бил вече на такъв форум в олимпиадата, ви казвам, че е нещо незабравимо и нещо, което не може да бъде описано за думи, трябва да се види и всеки един от нас изключително желая да види България там отново. На Лигата на нациите, както спомена и той, е едно прекрасно място да се види по-голям набор от състезатели и да се използват различни във всеки един матч. А олимпийската квалификация, за която е основна цел на България тази година, е един матч с Бразилия, който ако ние сме добре подготвени, смятам, че можем да се представим на ниво и да го спечелим, защото следващия етап, ако пропуснем тази възможност, е европейска континентална квалификация, срещу която вече сме виждали преди 4 години в Берлин, преди 3 години в Берлин. Игра срещу 6 или 7 най-силни европейски отбора, само един се класира, това е мини-европейско първенство. Така че смятам, че ако всички са
добре подготвени във Варна. Мисля, че ще успеем да се справим и да отидем на олимпиада, което е абсолютно незабравимо преживяване. И за всеки спортист това е мечтата да отида в олимпиада. Сега преминаваме към Джон Пенчев, защото освен господин Титюков има още един човек на тази маса, който си е вкъщи в Пловдив. Надяваме се в петък, събота и неделя феновете в Пловдив да направят така, че всички национали да се чувстват повече от вкъщи в полудрума и наистина да достигнат тези резултати, за които говорихме. Но Джон ще има възможност да изпита по-необикновени емоции, защото ще бъде тук, от собствена публика, роднини, приятели. Какво е усещане? Добър ден на всички. Чувството със сигурно ще е по-различно, отколкото по някои играчи. Скоро не се е случвало събитие от този ангел в Пловдив, да се проведем в нашия град. И за нас е наистина много специално и страхотно чувство да играем в къщи. Пловдив е много воден град. Надявам се да се докаже като такъв отново. И да се получи един волейболен празник в нашия град. Каква е емоцията в тебе? Близки, приятели, вероятно и от тях се усеща така напрежението от идването на този голям форум в Пловдив. Ами вече има голяма еуфория в града. Доста приятели, познати и роднини вече се вълнуват, че това ще се случи в Пловдив. Ние също още не знам точно какво е чувство, надявам се да го изпитате. Колеги, имате възможности и за вашите въпроси към господин Тюрк, не точно свързано с лидерството на нацията, но може ли това домакинство да се използва като някакъв катализатор? В Русия се случи нещо подобно с световното първенство за развитие на мъжкия отбор, най-вече младите на много високо ниво години, но да се гледа в Пловдив целогодишно класа на волейбол на мъжко ниво от български елит, например. Надяваме се да даде своя парасен тласък. Знаете, тук имаме силни школи в мъжкия волейбол, втория волей, строител на един нов отбор, волейбол на Локомотив се опитва да се възроди. Така че съвсем логично това да очакваме да даде тласък за развитието и на мъжкия волейбол, както знаете много добре развитие женски волейбол на Локомотив. Да, по-скоро така. И към играчите Георги и Валентин, Георги не беше в повечето от мачовете, натрупа ли си някакъв негативизъм от слабите резултати или се стремите към целта на олимпийските квалификации и това наистина се използва като подготовка за тази цел? Негативизъм. В чистия смисъл на другото, според мен не може да се говори за негативизъм точно, разбира се, че има някакво разочарование от това, че отбора е загубил мачове, но както виждате, абсолютно всеки един мач отбора играе в различен състав. Изправят се хора, които до сега не са имали голям шанс. Виждаме момчета на този турнир с правители в българското първенство. Така че това е един безценен опит за тях. Не веднъж, още преди началото на турнирите, беше казано, че тук ще бъде даван този шанс на повече състезатели, да се види кой какво може, за да може да се подбере най-доброто, което имаме за тази олимпийска квалификация. Защото в крайна сметка федерацията, държавата, те са свършили своята работа. Да имаш шанс да се класираш за олимпиада в България, както го направихме през 2012 година в София. Е къде-къде по-лесно, колкото ти да играеш една квалификация в Бразилия. Но тук сетне идва ред ние да свършим своята работа. Така че, според мен е на този етап повечето неща трябва да бъдат по план. Няма нещо, което да... Да, има получиха се неприятни загуби от Китай и от Италия, може би не очакваме и до някъде, но когато видим България да играе с абсолютно пълния ресурс, който има, според мен тогава могат да се правят и генерални изводи, какво може да се случи.